Повечето собственици на компании и изпълнителни директори не обръщат особено внимание на столовете. Затова делегират решението надолу. Говорете с секретарката, нека хората, които седят по цял ден, да изберат. Нека аз ви кажа защо това е грешка. През последните 2 седмици имах срещи с няколко архитектурни студия, с project management компании и с крайни клиенти, които работят върху нови офис проекти. И забелязвам една и съща грешка отново и отново. Когато разговорът стигне до работните столове, решението се избутва надолу по веригата. На пръв поглед това звучи доста разумно, но стратегически е изключително слабо решение. За тези от вас, които ме виждат за първи път, казвам се Лъчезар Цветанов, помагам на компании да създават работни среди, които подобряват фокуса, благополучието и работната ефективност. А работният стол е един от най-подценяваните инструменти в това уравнение. Вашият екип седи между 6 и 9 часа на ден. Това са по 2000 часа годишно в директен контакт с един продукт. Сега да погледнем икономиката на нещата. Ако един служител струва на компанията ви около 40 000 евро годишно, дори 5% спад в продуктивността означава около 2000 евро загуба на човек. Умножете това по броя на екипа ви. 50 служители означава около 100 000 евро, които изчезват всяка година. Изследването в областта на ергономията на работното място показва измерими подобрения в продуктивността, когато се въведат правилни ергономични решения, често между 5 и 10%. Защо? Защото дискомфортът източва вниманието. Когато опората не работи добре, тялото започва да компенсира. Когато тялото компенсира, фокусът пада, уморът се увеличава и хората губят енергия по-рано през деня. Добре проектираният стол прави точно обратното. Подкрепя движението, премахва излишното напрежение от тялото и запазва когнитивната ни енергия. Затова, когато компаниите делегират избора на столове без стратегическо мислене, те не спестяват пари, а ги губят. Столът не е просто мебел. То е инфраструктура за работна ефективност. И ако ръководите компания, въпросът е прост. Вашите столове покупка ли са или финансово решение? Ще ми бъде интересно да чуя как вашата компания подхожда към това.